Здравейте хора, в момента съм на лагер, не съм вкъщи. Не можех да снимам, защото съм на лагер. И утре се прибирам. Май ще мога да снимам YouTube. И какво да ви кажа, че тренерите много ни натискат. Поне някое кило съм свалил, поне. Тук съм с един приятел в една стая. Имаме баня, всичко. Също, Марая, малката сестра ми, като ме види, се усмихва. Ама сега като съм на лагера, плаче. И ще снимам другите дни, когато имам възможност, ще снимам. Мам, чао, хайде.